А когато довее снежният вятър полъхът на студената нощ, на брилянтния сняг и на снежните покривания, тогава настъпва времето за Стоун, за Уилнекса, за релакса и за масажи. Така че подгответе се в горещата сауна, отидете и си направете един релаксинг в едно джакузи, в една гореща сауна. И след това излезте и се потопете в ледените води на финландските степи. Излезте и се потопете в снежна